Днес изживяваме огромна радост, защото имаме нови покровители на небето, българския народ, българската православна църква. Това са хора, които са приели мъченическа смърт, които преди това не са се отрекли от своята вяра, за да живеят на земята добре, охолно, а са и приживе са търпяли лишения, оскъдица, защото по това време да бъдеш християнин, това е било да си човек от втори сорт, човек, който винаги може да бъде лишен от това, което има. И така, в един момент те са отдали най-скъпото, което човек има от Господа, това е животът, за да съхранят своята вяра, за да съхрани България своята национална идентичност, своята духовна самостоятелност. И това е голяма радост. Усещаме благодата на техните молитви, защото днес те особено се молят за нас, тъй като днес е празник на небето, на тези мъченици. И ние усещаме благодата, която Господ дава днес по тяхните свети молитви. И това е пример за българите, че човек трябва да е верен на своята вяра и на своя народ, даже да му струва това и живота. Ако нямаш такива българи, сега нямаш да има на тази страна. Честития на всички този голям велик празник и нека, дай Боже, по молитвите на тези мъченици и на всички български свети, Господ да ни даде покаяние, да усили нашата вяра и тогава вече Господ ще ни даде и материалното, което ни е необходимо. Честит празник и за нова година!